Искам да ви приветствам за това, че сте избрали за своя алма матер Медицински университет Пловдив. Университет с 80 годишна история. Надявам се, че сте готови, заредени със знания, наясно сте с формата на изпита и днес ще се представите в най-добрата страна. Пожелавам ви успех и се надявам на 15 септември да се видим с вас. Пожелавам ви успех от сърце. Сега ще изтегля кандидат-студента, който ще изтегли пък изпитния вариант. Всъщност, да, изпитния вариант ще изтегли. После ще ви дам малко указания, след като изтеглим варианта. Петър Петров Стоянов. Заповядайте, Петър, да изтеглите изпитният вариант, по който ще пишете, уважаеми кандидат-студенти. Да, покажете го даже. Вариант номер 5. До момента съм домакиня. Вече 40 години. И сега решихте, кое ви на... Просто се мотивирах по някакъв начин, реших да променя нещо в себе си и затова реших да кандидатствам. Медицинска сестра е така доста сериозна специалност. Да, изисква много знания, усилия, търпение, но мисля, че ще се справя. Рехабилитатор. Откъде сте? Защо избрахте тази специалност? От Асеновград съм. Избрах тази специалност, понеже се занимавам активно с масажи от 6-7 години и реших просто да надградя своя практически опит. За лекарски асистент, което моята баба се занимава, тя е медицинска сестра, оттам тя ми предаде така това запалване по медицината, ако мога да го кажа. Откъде сте? От град Събърбай. Първо специалност акушерка. С какво се занимавате до момента? Оптик съм. Но не избрахте. Фирма. Защо се преориентирате? Това е, може би, малко клиширано, но това е една моя детска мечта. И реших сега да я осъществя. Ще се справите едновременно, ще учите и ще работите? Да, точно така. Как се готвихте? Сама. Сама, вкъщи, решаване на тестове. Семейството подкрепя ли ви? Разбира се, на 100%. Медицински брат. Чудесно. Как избрахте тази специалност? С един приятел ми препоръча и той е завършил тази специалност и вика да се пробвам. Аз и затова избрах да помагам на хората, да се грижа за нуждаещите се. Крайно време е да има повече мъже в тази специалност, нали? Да. Помощник фармацевт. Как я избрахте? Честно казано, винаги съм смятала, че науката е моето нещо и особено в фармацията, понеже се съчетава доста повече химия, отколкото биология, което смятам, че ми е по-силната страна и да, повече ми хареса като специално всички останали. Медицинска сестра. С какво се занимавате до момента и защо решихте сега да учите? Малък личен опит имам в тази сфера, но според мен медицината е призвание и тя самата избира. Вие кога го почувствахте? Преди няколко години, но за съжаление нямах тогава възможност да се подготвя и да кандидатствам. Радвам се, че все пак я имам. Така, семейството подкрепи ли ви? Да, винаги. Даже са сигурни, че ще успея.